И какво става, хора? Аз съм Онена и ние ще теглиме томболата в Endergot. Но преди това искам да ви кажа, че си търся нов премиум акаунт. Нали, който да не е кракнат. Нали, желателно е да не е кракнат. А пък ако е кракнат, да няма банове, например да няма бан в Кохи. Така, да преминем към томболата. Значи това е томболата, която направих. Има колко човека са записали? 34 коментара, значи 41. Нищо. Значи, 34 човека са записали. Да. 34 човека са записали и някъде стеглим победителя. Да, 34 коментара. И победителя е ICM-ката BG. Skype Емонел 006. Аз мисля, че ще имам. Значи, братле, ако не си потърсиш наградата до утре вечерта, до утре 8 часа, ако не си я потърсиш, я давам на Скехей. Да, и неговия скайп го имам. Значи, МК, ако не си потърсиш утре наградата до 8 часа, я давам на Скехей. И това беше от мене. И чао.